emerge of something that's going to make headlines for years to come. Oh, the whole stadium stands as one. People seem nice. Постата и майна, аз съм Пикпук и най-накрая ето я и трайл версията на FIFA 18. Какво ще рече трайл версия? Това е когато доплатите 4 евро в Origin, за да получите Origin Access за игра, която все още не е излезнала, но имате право да играете 10 часа, така че дайте направим един клип. Виждате, в момента сме в менюто на играта, направих няколко мача вчера, от които отново дисконектнеш ли, мисъл, не дисконектнеш ли, излезнеш ли, минимизираш ли играта, ти дава загуба. И поради този факт имам 3 загуби, what the fuck, но днес ще направим един матч Foot Champions. Искам също така да ви споделя, че в първия или втория пак имах walkout Ханданович, сега ще ми видите отбора. Отбора ми за нищо не става до момента, но лека по лека. Ето сега, например, Роналдо вече хайвана изтече, как с него няколко мача, защото все пак ми е Роналдо Edition, фифта, която преорнах. И сега слагаме Санчес на негово място. 80 рейтинг, 68 кемистри имам. Всичко тук, което ще видите, ми е лон плеери. Това са играчи, които имам, нали, за 4-5 мача, 6, ето виждате. Това всичко го взех от каталога на FIFA, защото имах някакви точки. Гледайте какво става. Имам много добри футболисти тук, така че сега ще си подреда отбора и влизаме да направим един матч в FIFA 18. Надявам се клипа да ви хареса, продължаваме напред. Ами с този отбор ще излезем сега. Виждате, 72 кемистри, 83 рейтинг имам. Това да не ви бърка. Значи, хора, аз съм забрал да коментирам FIFA. Това цялото лято с тези влогове свикнах много. Наистина свикнах много и сега ме е някакво много странно да играя нещо и да говоря. Но лек по лека влизам в кондиция и започвам. Между другото, да, обръснах си брадата. Още по-грозен съм, знам. За другото, долу в писанието, както винаги са Озон, Пук за 10% на игри и периферия и Пук 18 за FIFA 18, ако сте приорните все още, може да използвате. Другото нещо, което искам да ви кажа е, че утре съм в София. Утре на 23-ти съм в София, да, в Мегамол, коментираме някакъв турнир на FIFA 17, организиран от Озон, така че там сме. Аре, стига сме се бавили, да започваме, влизам, един матч ще направим, да видим какво ще направим всъщност. Да видим отборът му. Така, 97 кемистри, това е лошо. 78 рейтинг. О, добре, добре, харесва ми, че присъства футболисти на Милан. Знаете, че все пак аз съм от Милан. Има 3 футболиста на Милан. Да видим как обаче ще се справим срещу него с нашия супер интересен гаден отбор. Тук съм свикнал да има Роналдо. За жалост го няма. Санчес не е хич лош. Санчес хич не е от лошите. О, лошите! Обръщам се с Лаказет. Истрено. Накъде бе, бабо Мецо? Бабо Мецо. Мецо бабо. Но сега виждам включилият се, не знам кой е това. Не си знам отбора, брат. Ау, авантаж дава господин съдията. Преценила е отново авантаж. Хубаво е, че пуска повече свободна игра на момчетата в жълти и сини екипи, които наблюдаваме днес. Много добър пас там към Лаказет. Те се преборили, момчето? Не. Това сега ме такова само отляво, защото видя, че съм с някакъв non-rare. Non-rare silver, който не се връзва с абсолютно никой от моят отбор. О, какъв пас! Какъв пас! Фалният тази, брат! Фалният тази, 1 на 0 за мен. 1 на 0. На Сусио Зил, който не знам какво прави с ръката, но това му е селебрейшена. Ето отново гола. За хората, които се чудят, what the fuck, защо си от тази страна? С нова камера съм. Затова снимам от там. Не знам в момента как му... Мисля, че окей ме виждате. Не ми е много добра светлината, наистина, защото в момента е и по-тъмничко, но като си свети, нали, слънцето и тази лампичка горе-долу добре става всичко, но за по-нататък, нали, ще измислим малко по-професионално осветление, защото за сега нямам възможността да си взема по-добро. Трябва да бързате в FIFA 18, това е малко по-пасова игра, бих казал. Добре, ето го сега Санчес. Вкарваме директно вътре, оставам му я Лаказет. Това беше адски красиво, между другото. Пасовете са ги оправили наистина брутално много. Перси вика, че играта е бавна и мен ми се стори бавна първоначално, но все пак това е синглплеер. Докато Ultimate има, виждаш какво се случва. Ultimate има много по-бърза и динамична, както
както винаги. Ultimate Team е много по-бърза, но мен ми харесва лично FIFA 18. Тук и Санчес, тази година хора ще науча да правя финтове. Все още нищо не знам, но те е най-най-най-бейсик нещата. Ето го. Много бавен пас, бе, Месут. Обърна се като турба с картофи. Много добър пас към Лаказет. Лаказет е от бързите. И... Това беше добро. Това беше много добро. Басенка много сигурно. Какво е това поемане, бе, батинка, бе? Една, бе. Абе, една работа имаш да свършиш като хората. Не, не! Нещо сбъгна! Контролера ми спря за момент. Междувам с Xbox контролер, Xbox One. Може да си го вземете от Озон, разбира се. И гледайте да не ви спират както моя. Първото по време приключи, хора. Първото по време приключи при резултат 1-1, вкара ми в 45 минута, благодарение на моя джойстик, който прекъсна. Не е толкова добър, мисля, че ще успеем да го бием. Имаме 6 удара на 4. Равността на мачка. Цял AC Milan. AC Milan си пише. Ево, за което Миланист. Голям си печага, но ще те бия. Става, ще почна това. С тези пасове наистина ме разби. Аз не се давам. То елементарен начин, разбираш ли, брат? Разбираш ли? Е, какво е това поемане, бе, брат? Може да го направим бърз. Давай. Бам. Пак. Сега много хубаво центриране. Много добро центриране! Ваня това, брат! Е, бати гола, човек! Лаказет 3-2. Фанията, майко ми, колко странен гол. Колко странен гол. От нищото някаква супер рикошета дойде в Лаказет отново 3-2, заслужавахме го, обаче сега, каквото и да си говорим, равностоен матч, верно, но имаме по-добрите положения. Сега ако пак тръгне с Суарес да ми прави някакви мръсоти. Хайде. Дай. Добре. Мина пред човек и го копнах. Четворка, Боровец. И мисля, че губихме вече 89 минута. Наистина много голям матч направихме. Не знам. Ако влезна в Чемпионса, нали, в това, ще си изиграя мачовете и накрая вече ще отварям пакове. Ще имам поредица, нали, отваряне на пакове. Защото няма какво да гледате, нали, самите мачове. Сега в началото вече ще погледаме, нали, самия геймплей, някакви промени, нали, като сега. Затова да остава малко повече от матча. Но по принцип и в удрафтите, които ще правя за напред, ще имам най-главно пак опенинг, самия отбор, какъв сме направили самите ми голове в матча, защото няма смисъл да ви показвам неща от геймплей. Вие може да си цъкате, нали, в крайна сметка FIFA. Така, ми това ще бъде всичко. Надявам се клипа да ви е харесал. Аудиото се надявам да е било добро, да не е някакво толкова силно, защото много се притеснявам. Но, ако клипа ви е харесал, може да дадете лайк, ако искате да наблюдате още много такива клипове, може да се абонирате за мен. Аз бях Пикпук и си оставам Пикпук. Долу в описанието всичко, което ви трябва. Peace.